Здравейте, гледате Лице в лице. Ако искате, оценете справедливи ли са критиките на опозицията по отношение на Шенген. Знаете как да гласувате. А в студиото вече е лидера на БСП Корнелия Нинова. Здравейте, госпожо Нинова. Добър ден. Ами, и за много години, за първ за много след години. Нова година съм в студио. Поздрави на зрителите. Да е здрава и мирна. Дай Боже. Обаче днес ви използвахте твърде остри думи за началото на този сезон. Сега записала съм си, частично сигурно има и още. Казахте, че се реже историята. Казахте, че Тагарев иска да ни вкара във война. Нарекохте Шенген унижение и национално предателство. Наричате попълването на регулаторите раздаване на порции. Защо е тази острота, която използвате, тези остри думи? Защото е истина и се позовам само на факти. От кое да започнем? От което искате, но наистина бяхте много остра днес. Заслужават го. Да започнем от Шенген. Защото е много важна тема. Много правителства, много партии, всички сме работили за това. България заслужава да бъде в Шенген. Това, което направиха, е предателство към труда на толкова много политици, време и усилия. Това е унижение за България, защото са съгласили само по вода и въздух. Е не ли поне половин крачка напред? Да ви го кажа в числа. 3% от икономическия ни сток обмен са шенгенските държави. 3% е по въздух и вода, от които малко повече от половината е внос отвън към нас. Значи, сложете 1,5% от икономиката ни, ще се облагодетелства от това. 97% е по сухопътни граници. Това е истинската цел на България, за да помогнем на економиката. Но не е ли това някакъв път? Все пак ме частично в Шенген. Защото по-добре частично, отколкото никак. Загубите за економиката по оценка на самия министър на економиката сегашния са между 3 и 8 милиарда лева. И приключвам с това. Да не говорим за опашките в Гърция, където страдат хора, знаете какви опашки и чакат. Щеше да е по-приемливо, ако бяха казали така. От март месец влизаме по въздух и вода, юни месец влизате по суша. Или ноември по суша. Ето това е лошо. Ето това е лошо. Предвид на предстоящите процеси в Европа, избори, промяна в състава на парламента, на Европейската комисия, приемането ни пълноценно става бъдещо несигурно събитие. Не се знае за кога. Затова казвам, че това е унижение, минус е за българската економика, предателство и не защитиха достатъчно труда на всички ни през тези години. При това, срещу условието да приема обратно бежанци по Дъблин. Това вече е повече. Аз тук разговарям с много хора и представители на БСП, вчера и не има такъв народ. А какво е по-различното от споразуменията, които ние вече сме страна, от дъблинските споразумения? Две неща са по-различни. Да приемаме бюджет. Две неща са по-различни. Дъблинските споразумения. Дъблинското споразумение не работи. Нито една държава, в която е първа на пресичане на бежанец и след това е отишъл някъде в друга държава, не приема обратно. Не се прилагат, всички казват това. Този механизъм не работи. Така. Единствена държава, за която принудително ни карат с двустранно споразумение да го приложим, сме ние. Следващото обаче, което не се коментира много, е много важно. Европа приема нов регламент за мигрантска политика. Нов пакет от мерки за мигрантска политика. С този пакет се отменя Дъблин след 3 месеца. И Австрия, и нашето предателско правителство с това поведение. Искат за тия трите кратките месеца, докато ще важи Дъблин, макар и да не работи, хайде върне, връщаме ги, взимат ги и след 3 месеца няма да важи този регламент. Че има съвсем други правила. Е справедливо ли е? Единствена България е подложена на това, при условие, че всички признат, че сме изпълнили всичко необходимо от години. Австрия си решава вътрешен проблем заради предстоящите избори и напрежението срещу мигрантите. Отнася го, грубо казано, България и българския народ. Ще видим дали е така. Ние сме равни на другите европейски народи. Това, което направиха, е ярко антиевропейско поведение. Ще и то на прага е на европейските избори. Да признаят с това решение, че ние сме втора ръка народ, просто е предателство към България. Добре, ще проследим дали наистина ще има такъв наплив от бежанци, за каквито вие подозирате, че ще се случат. Защото властите отричат. Те казват, че няма такова нещо. Да ви коригирам. Ние не подозирам. Ние четем документи. Ето ви, аз си ги носим. На английски, на български. Тук пише, буквално, че трябва да приемем неограничен брой бежанци по Дъблин. 3-дневен срок имаме за отговор. В едномесечен срок трябва да ги
настаним и да ги приемем. Още едно доказателство ще ви дам, че това е така, че не злоупотребяваме. Внесоха буквално на 30 декември, мисля, нов закон за бежанците и убежищата. В него залагат. Какво? Да ги приемем. Образование, здравеопазване, къщи. Стават получатели на цялата социална помощ и подкрепа, която съществува в България. Социална... Така е в цяла Европа и вие го знаете. И така нататък. Но така е в цяла Европа. И последно, смятат да ги интегрират в различни общини, да ги разпръснат на територията на страната, защото са изпратили до кметовете запитване и в закона пишеш, че те ще влязат в интегрираните планове на общините. Което значи какво? Което значи? Какво значи интегриран план? Идват бежанци и какво правят кметовете? Няма да могат да направят нищо, там е проблема, защото нямат пари в бюджетите. Ами тези кметове трябва да им осигурят жилища, да осигурят образование за децата, медицинска грижа, всичко. Само че в бюджета на общините го няма това и всички кметове са настръхнали. И те ни звънят и казват какво става. Ние нямаме възможност, нямаме потенциал да осъществим тази политика. Добре, ще видим. Три месеца ни дали до новия план мигрантски, европейски. Нека да видим дали ще се случи този апокалипсис, който вие предричате. Последен акцент. Защото никой не обръща внимание на това, което говоря вече две седмици. Освен антиевропейско, това е антидемократично решение. Има решение на парламента от 2018, което задължава Министерски съвет, чета го буквално, да не подписва двустранни споразумения за обратно приемане на мигранти. Не ги интересува нито парламентаризъм, нито право, нито закон. Атакувайте го, ако смятате, че има нещо грешно в това, което те са направили. Имате право да атакувате това, този анекс и този договор с Австрия. Да, ще го направим с всички парламентарни и извънпарламентарни. Ще има съд, ако ни дадат нещо, какво са подписали. Те мълчат. Никаква прозрачност. А ви откъде се здобивате с тези неща, като не ви дават какво са подписали? Извадихме си ги от страницата на Съвета на Европейския съюз. Публични са. И там има подпис на български... Не, няма подпис, там е текст. Ние затова искаме те да го предоставят, затова викаме... Ами ако няма подпис... Денков и Габриел... Може да се окаже, че няма да има проблем. Не, те просто на страницата се качват без подписи, но това е договорено. А ви искате да получите оригинал, така ли? Не, искаме и да дойдат и да обяснат на българския народ какво са направили. А защо викате Денков и Габриел? Та шефа на външната комисия, на комисията по външните работи е Бойко Борисов. Защо не го попитате него какво е? Има ли такива подписи? Какво се очаква? Прави впечатление, че цялата атака в последните месеци е насочена срещу ПП и ДБ. От всички. Не, че не са си за атака, за много атака. Защото той не е луд, който е дебаницата, който му я дава. Те върнаха Бойко Борисов на бял кон във властта и те са виновни. Но цялата външна политика е в ръцете на ГЕРБ. Борисов е шеф на външната комисия, Габриел е външен министър. И вие сте права. Отговорността за това решение в много по-голяма степен в ГЕРБ, отколкото в ППДБ. Аз не казвам това. Им косури, само не ги казвам, че вие трябва, според мен, да попитате шефа на комисията по външна политика, който е Бойко Борисов и който би трябвало да има достъп до този документ. И да го попитате, видял ли го е, има ли подпис отдолу, какво се съдържа, идентичен ли е с този документ, който вие сте свалили от сайта на Европейската комисия. Мислите, че ще ни отговори? Ими колеги сте, мисля, че е редно. Добре, едва ли го е чел? Човек е чел една книга през живота си. И така, ще го питаме. Сега, други обаче важни теми. Как може да наречете попълването на регулаторите, разпределяне на порции? Тете, това е закъсняло действие. Абсолютно закъсняло. С години не са попълнени. И какво, да останат старите ли? О, не, в никакъв случай. А какво тогава? Но не е начина, по който го правят. И вие, вече това не са предположения. Това са факти. Кой отиде в БНБ? Две ярки политически фигури. Гюров от ПП и Чобанов от ДПС. Кого излъчват днес за конституционен съдия? Ярка политическа фигура. Те си го казаха. Политически квоти на три. ГЕРБ, ППДБ, ДПС. Какво се съдържа в понятието на регулаторите? Независими. Това са едни от, може би, най-важните органи. За следващите 5-7 години тези хора ще регулират икономика, финанси, КФНЕ, икономика, КЗК и да не ги изреждам всичките. Там трябва да са хора, които не са политически обвързани. Ти като пращаш политическа фигура, естествено, че се вземат политически решения. Че ще се преценява конкурентно способност на икономика и така нататък по политически казуси. Че ще се мачка бизнес, че едни бизнес ще се притискат на други, ще се дават път за това. Конституционният съд не може да го направи това. Визирайте, вие визирахте Десислава Танасова, която е номинирана за член на Конституционния съд. Да. Те не могат да мачкат бизнеси. Конституционния и БНБ ги дадох само като вече минали. Ага.
Но предстои КЗК, където е цялата икономика и бизнес, КФНЕ, където е целият финансов сектор и така нататък. Разпределят си порциите във властта. Това е. И вие ще участвате ли в този конкурс членове на регулатора? Така, че да си гарантират, че дори да паднат от власт и да ги няма, тези органи ще ги пазят. Добре, а вие защо не предложите свои кандидатури? Ще предложим. Нека да открият процедури и ще предложим. В регулаторите ще и предложим. И може да останете изненадени. Ние имаме експерти. И може да приемат ваш човек. Така, ваше предложение да го кажа. Ще видим, но ние ще предложим. Защото с това показваш, че имаш подготвен екип, че имаш хора, че имаш специалисти, които могат да свършат тази работа. И няма да се... Една друга тема, понеже бяхте министър... депутатския състав. Както направиха министър на икономиката в предното правителство, в правителството Петков. Да. Една тема, която от много години, всъщност от година-две вече е актуална. ДКК. Оказа се, че тя е отпуснала пари за строеж на някакъв хипотетичен правителствен комплекс. Там са заложени държавни дружества. Точно. Някак успяват да върнат частично парите към Банката за развитие, но не всичките. Всъщност, за какво ни е ДКК? За да се въртят там вътре едни пари, от част от които да не могат да се върнат, защото се отспорват или се спори. Трябва ли ни това нещо? Каква му е целта? По същество, според мен и от опита, който натрупах в Министерството, замисъла на ДКК е да се съберат държавните дружества, да се укрупнят в една обща компания и твърдя категорично и пак с факти. Ако това нещо се управлява добре, то може да печели и да носи и на държавата, и на работещите там ползи. А печели ли? Докато вие бяхте точно министър. Докато ние бяхме с екип там, аз не съм била сама, държавните дружества, и то за 7 месеца, платиха си дивидендите. Започнаха да връщат кредитите. Увеличихме заплатите на работниците, излязоха на печалба и изведохме България на първо място по индустриално производство, и това се дължи и на тези държавни дружества. Всичко е въпрос на управление. Сега, ако искаш да крадеш от този пул от държавни предприятия, ако искаш да назначаваш калинки, за да взимат заплати, това е друго. Но според мен, като замисъл, да имат такова обединение на държавните дружества и да се води държавна политика, е правилно. Това е, аз не си от трибуната казах, освен икономически въпрос, освен социален за работещите, това е и идеологическата разлика между нас и тях. Защото ние, социалистите, смятаме, че държавната собственост е равнопоставена на частната, така и по конституция. И ако се управлява добре държавната, тя може да носи дивиденти на държавата и на хората. Други, примерно десните, смятат, че държавни предприятия не трябва да има и всичко трябва да е... Аз говоря за ДКК. Ето, виждате се, отпуска пари, залага държавни дружества, за и лошо управление. Това по мое време не се е случвало. Да, ама те са преди вас. Този комплекс е предвиден точно преди вас. Преди. Именно. Да. И виждате, че нищо не се случва. И сме сигурни, аз съм сигурна, че ако се разрови човек там, ще намери още подобни проекти, които няма да се реализират, но са усвоени едни пари и ако се върнат, те няма да са всичките. Пак ще сме на загуба. Бихте ли гласували закриването на тази компания? Тук, що казах и позволете да ви се противопоставя, че когато се управлява добре, може да се случат там и добри неща. И дадох примери с факти, добре, с числа. Добре, но вие предполагате, че някакви добри управленци винаги ще има там. Какво но какво мисля? Ни гарантира? Опасявам се да не би за това бързане за закриване на ДКК да стои замисъл за замитане на следи. Там има едни все още неуредени, 500 милиона за язовири, от които един е ремонтиран. Ма това е стара сага. Да. И сега вие сте го казвали и Кирил Петков, да, и започнахме когато беше министър на икономиката. Битка с това прокуратури. Добре, пресвет си сега. Стара сага. Закрива се това нещо. Няма го това. Кой има интерес да закрие, да замете следите с язовирите? Тези, които са го правили. Кой го е правил? Ими преди Петков правителството. От началото до края. И може би и сегашните. Защото сегашните решават да го закриват. Още не са решили, разбира се, но... Мисля, че ще има такова предложение. Така разбрах. Видях и на гласта на икономическия министър, който не вижда много логика в съществуването. Знаете ли, колко бързо, ако имаш желание, можеш да стегнеш нещо, колко бързо можеш да го развалиш. И при вас сигурно са коментирали случай LB Bulgaricum, перлата на българската икономика.
млечното предприятие, японската, взаимоотношенията с Мейджи и така нататък. И как по наше време работеше, печалба си. Служебният кабинет на Радев започна да го разбива това предприятие, тези го довършиха. Скандал след скандал, смяна на ръководства, обвинения взаимни в корупция. Всеки ден е убие на екраните. Мляко виждате от Унгария, да, сухо, да, мляко и прочее. Да. Сухо мляко от Унгария. Някакъв директор излезе и каза, ми не купувай, или министър Стоянов, излезе и каза, ми не купувайте от Елби Булгарикум, защото това мляко е вредно. Ти не го каза сега. Нещо така, такова. Каза, нали? Че наистина има някакъв, да, нос. И добре, но така не го е каза. Ти си министър. Трите ти ръководства се бият кой по-корумпиран и кой краде повече. Е, как да се развива това предприятие? Та всичко е до желание, до стратегия и до добро управление. А вие, госпожо Нинова, ще се присъедините ли към жалбата, която подготвят Има такъв народ и Възраждане, да бъде сезиран Конституционния съд за промените в Конституцията? Бихме, ако някой ни е казал за това. Според мен. А, призовали са ви от трибуната, каза Тошко Йорданов. Добре. Ние имаме опит с колегите от Възражданите, когато внасихме вотове на недоверие, други конституционни жалби, който е инициатора, обикновено отива при другите групи, казва им, ще ни подкрепите ли, дайте подпис, ето ви текста, прегледайте го, допълнете го и така нататък. Ние имаме добър опит. Този случай не става въпрос за нищо такова. Никой не дойде, не каза, дайте да обсъдим, дайте мотиви да видим, да прочетем. Нито сме чели, нито не са ни казали, дайте подписи, нещо. Винаги е било в диалог. Според мен го правят умишлено, дърварски, за да ударят БСП. Виждам ги какви изявления правят. БСП не искат, БСП са петото колело на управлението. Да, че влизате когато трябва, излизате когато трябва. И кой го казва? Който гласува според това как дига химикалката Деси Атанасов? Нали, във вашата телевизия стана ясно, онова гласуване за лекарства. Възраждане гласуват един текст, объркват се, уж... Деси им казва обратно, прегласуваните гласуват обратно. Става въпрос за 100 милиона лева лобизъм в лекарства. И ти ли ще ни кажеш? Имате предвид за търговете, имате, да, предвид търговете, това, които точно всяка болница ще може да организира. От контролирана опозиция къл не искаме. Ние с модела ГЕРБ сме се заборили преди да съществуват Възраждане, Има такъв народ. Ако обича да не ни така злоупотребяват в момента, така БСП не искат. Не елате и говорете. Ние не сме врачки да знаем какво пишете, кога ще го внасяте. Ние им казахме от трибуната ми, нали, трябва да прочетем. Какви мотиви, трябва да дадем предложението. Така става. Казвам, добре, дарварски. И все пак, вашата оценка за тези промени в Конституцията, вече има сезиран, президента Радев сезира Конституционния съд, сега Има такъв народ и Възраждане, в съвместна жалба също ще го направят. Смятате ли, че трябва да се върнат старите текстове, като юрист в случая ви питам, не само като лидер на БСП, и няма ли нещо хубаво в тези промени, например? Но откривате ли нищо добро? Аз се сещам, да речем, че парламентът ще работи непрестанно. И че все пак ще има парламентарен контрол, ще се приемат закони, когато това е много важно. Това, че парламентът ще работи, е добро. Но не го направиха като хората. Може да се окажем в ситуация, когато ще имаме два парламента. Стар и нов. Но това са детайли. По-скоро, ние сме дали оценката за тези промени. Това е предателство към националния суверенитет заради двойното гражданство. Двойни граждани, придобили българско гражданство по натуралитет, а не по рождение, могат да дойдат и да станат министри, народни представители, да управляват държавата, незнайно в чий интерес. Това е абсурд. Съдебната промяна представлява политическо владяване на прокуратурата. Не може по-голямата квота от прокурорската колегия в ВСС да се назначава от политици и от парламент. Това е окончателното превземане на прокуратурата от мнозинството в момента, което те имат от 160. ДПС, ГЕРБ и ППДБ. Ама преди и по другия начин тя пак си беше владяна тази квота. И вие го знаете по-добре от мен. Знаете ли каква е разликата? Каква е разликата? Аз я виждам някакси така стратегически, го гледам този процес от години. По-рано това се правеше тайно, задкулисно, извиват се ръце на прокурори, на съди и така нататък. Сега узакониха това задкулисие в най-висшия закон на държавата, в Конституцията. То стана официално. Официално политиците ще си назначават прокурорите. Няма да ходят да ги изнудват, да ги притискат и така нататък. Същото се случва с корупция. Финално изречение. Корупцията влезе в законите. И по този начин стана... Как влезе корупцията? Стана ненаказуема. Как? Ами ето с търговете за лекарствата, например. В самия закон е записано,
че търга ще се прави в Министерство на здравеопазването, а не в Здравната каса. Държавните болници трябва да правят обществени поръчки, а частните не. Трябва да го правят на пряко договаряне. И в държавните болници едно лекарство, ако струва 5 лева на касата и тя го плаща, в частните същото лекарство струва 15 лева и пак касата го плаща. И това е записано в закона. И как да преследваш такава корупция? Корупцията стана законна. Разграждането на държавността, овладяването на съдебната система станаха конституционни въпроси. Благодаря ви. Така че благодаря няма за този как разговор. Да подкрепяме такова провалене. 24-та да е годината на разглобка. А след много кратките реклами за предстоящата ротация и критиките на опозицията ще разговарям с Настимир Ананиев от Продължаваме промяната.